гледаше то арчерите. Тук няма никакви. Екстра си не са на креслото. Между другото, мисля, че споменах и в предишните видеота, ще правя евенти за дуел и PvP и PVM по-точно. PvP, когато намеря по-хубави итеми, по-хубав сет, който ме бие на дуел, получава определена сума пари, зависимост. Ако аз бия, не знам, нищо не искам, ако аз бия. Няма така. Но има време до тогава. Докато PV ми евент, примерно ще бъде кой най-бързо ще убие метин 35 левел. Или на 30 левел може би, или на 25. Ами, не знам, пари, итеми. Ако намеря някакъв хубав итем, ще направя евент. И щом събера първите 50 последователя, всички, които играят в Metin 2 имат в приятели, ще получат по 50к. 50к янка. Малко е, но все пак. Да, все пак. Скоро започнем да с този герой. Ох, аз забравих да бия черт. Между другото ще правя и клипове на Dota, обаче няма да са лайв. Ще са, трябва да кажа, от записи на мои игри. Никнейма ми в Dota е Abnormal или PFBG, както и тук. Мисля да кача една игра с Trax в изиграна в Battle.net. Така. Няма да го дигнеш този метин, но... След това с SMS става само, ама ти SMS няма да пратиш повече никога, предполагам. Като си спомням какво беше станало с Кавал, и това е друга история. После с колана те биха, май да кари. Няма да коментирам. Favorite stamina food monk. Интересно как са го направили. Пише, че мечешката стъпка е храна. Много умно. Много умно. Бих казал много валево, ама... Обсъждане. Окей. Savage Archer. Ами, Hornboy Femme се дропва от него. О, не, ти от сега с тия групи не мога да ги убия още. Имам пред, мога да ги убивам, ама... Докато ги убия тук на тебе ще се съберат арчери и тебе ще убият. Къде? Нагоре. Там ли? Тия са Strong Savage. Има един метин 25 лева. Ляво или дясно? Това тук ли? Тук? Аз не го виждам. Видя. Да, ма... не е сам. Има метин 25 лева, ще го убием ли?
уби. Между другото забелязах, че още не е дропвал големи групи арчери. В същия момент, когато го казах, дойдох 3 арчера. Интересното е на тези арчери, че дропват много янг. Също има шанс да дропнат и Full Moon Sword в МС. Което е, бих казал, един от най-добрите итеми за 30 левел. 30 до 40 лева, това са едни от най-добрите итеми. Аз съм виждал, даже имам приятели, които ги използват дори на 60 лева. Да, преди имаше един BG Pinko, много добър играч, признавам го. Преди да си купи нимфата плюс 9, Nymph Sword, за 65 кг, преди да го купи, него използваше в МС плюс 9. Този да го използваме. После много глупаво постъпи и си даде Nymph за Battle Sword плюс 6, а Nymph плюс 9 преди 3 години и половина много трудно се намираше. Даже може би имаше 20 човека, които го имаха. А играта тогава беше с 2 пъти повече хора. Тогава много си играеше Metin 2. В Румъния беше голяма мания тази игра. Може би 1/3 от румънските деца играеха Metin 2. Дори и възрастни играеха много. Там малко нагоре е скрита зад холма. Аз почти дигнах лево. Между другото, ако искате някаква помощ в Metin 2, свържете се с мен или Powerboy, ще го видите. Сега заради риба ще стане малко на лайфър. Няма да излиза от тях, да се кефи на рибчето си. Ред Iron Blade. Нали така, Валю? После ако искаш една дота да изиграем. Няма да я качвам в YouTube или... Не знам, ако се справиш добре ще я кача. Powerboy е новак в Dota, иначе е много добър в една друга игра, League of Legends. Да не кажа и про, само че малко повече kill стилва, малко повече краде фрагове, но иначе добре играе. Не, чуда се, как да ти кажа, преди дропваше много повече арчери, преди пускаше много повече сейвичи арчери, преди като си спомням. 5-6 групи, сега пуска само по 3 групи, както няма, по 3-4. И като, не знам, Powerboy ми е свидетел как влизам с нинджа, убивам мети и ми падат от само арчерите, не от самия мети. В МС с добро АВГ, Rage Damage, АВГ и Hornball. Hornball беше с лошо АВГ, но в МС-то беше добро. Помниш ли кой там дето рекламира? Това ли? Много добър, много добър. Има фул бонуси, 1500 HP, HP, Sword Defense, това е много добро за PvP. Имам бутушките за 29 лева, Leather Boots, 3 Defense, Moving Speed 20, добре, Arrow Resistance. Сега да ви кажа, Two-Handed Defense и Sword Defense са едни от най-добрите дефенсове за дуел. Те са тотално срещу Сура или Warrior, а може би и Ninja, зависимост как го играе. Май да. Да, за дефенс. Ще го сложа на бронята. Това ако го налутнеш на 9, ми трябва да е бая добро. Ама на 9 трудно съпа. Не, на тебе ти е лесно, ама... Айде да сипна бронята. О, success!